Окей. За пореден път. Sacrifice. Гоним го този кон и се почва. От 10-ти ход нататък нямаме вече царица. Разменяме всичко до позиция, в която моят опонент води с един кон. Въпреки това имам повече пешки, с една повече и имам пред царя силно сборище на пешки. Ето какво ще направят те. Край. И сега вече да го закараме към гилотината. И край. Защото следващия ход е мат.